Motherfucker! Няма фанахме. Колко хубаво горе. Ще вали май. Тъй ми се струва. Ау, идем да завали, ще ми се иби майка. Кои все области, братче? Ау! Браво, къщи е хубаво, много хубаво. Къщички, работи, браво. Той Диан. Тук е Йорк Бич. Йорк Бич и на чайка. Той последва чайката според нея. Ето Йорк Бич и накрая едно малко островче, което тук не се вижда деба майка дева. Ето едно чайка. Той малко бе, по-малко. Едно чайче, това е чайче. Един чай, как е мъжкото на чайка? Чая май. Нищо. Устройвана. Насна устройва. И двенки. Двенки чайки. Ще ги подплаша ли малко? Ще ги подплашим чайки. Чайки не са дирect, не са дирect. Сейчас ще ви притеснявам да не са делици. Анте, чайки. Чайки. Сега ще дойда, спокойно. Сега ще ви наплаши глед. Ей, що се разделих сега, глед? Едното и другата. Гледай го този нормалник. Сега, ни те поспях да фана, ни чай. Колко си го... Кажи здрасти пак на хората. Бе, какво стана долу? Мамата си има. Иба си мамата. Цялото ще се влее там. Не там, там. Има едни майстори оправят, смърди на пикня. Малко. Не е страшно. Ето. Примерно е камък.